играй малко след, дай тук, дай. Нищо ти правите пак. Ало, какво? Пускай ти една музика, не? Сеньория, сукария, мамелни. Чакай да се музика теква. Ало, циганка, боже! Кажи нещо, бъдеш. Ау, много съм секси. Намали ме. Бъди малко разделете, да малко да изпади. Вален се. Ау, много съм секси. Маша. О, я. Върви кърпата, играй. Нема на кръста и да играй, ма. На кръста, ма. А, така. Диля се зъбите. А, така. Ау, много секси. Ей. Забай нещо се развалил ми трупа. Айде, циганки, ти си. Хвърли, оставайте, преграбите. О, много съм секси. Много готино. Музика алпака, ма събери си косата и... Само ако се разберете, стои клип, че е правилно по време на час. Не. Няма да кажем, няма да кажем. Късат ми главата. Изобщо. А то не помъйкам. Има? За това е младо. Може да? Ние няма да го показваме. Е така на една страна, ма. Чакай с куканената. Вътре са. Върви си го на кръста сега, на задника. Няма. А, така. Остай го тема. Чакай малко също да се върне. А? Забъргам да се изгри. Дайте ме дай му на цялата хвали. Айде, душатки си. А? Чак. Отпъкате. Да бъде приятел с Кока-Кола. Направи си зъба, дай си мами отвижда. Дюше! Вален, разнимал си на така. Зъба, че си мама отвижда. Кажи нещо, бе, Леля. Лела, много съм секси! Аз съм секси, пичка! Говори малко като така по-завалена. Ай! Продавам отделаци, амсапи, как са? 5 лева! Аз съм много секси! Какво продаваш, бе, как? Презервативи! Студиени! Продавам всичко!
Kakak. Играем малко там, може да речем. Ма легави сама. Легави се малко само. Играй с нея. Няма нищо играй с нея. Поръчи там бе. Не остай ги тука. Дайте магале. Дай как само си играй с нея. Дай ма. Да ми бъде малко прейти. Айде да върви да. Како ви? Моя газ. Чакай, не дръж се, добре, я дръж. Играй, то да яся. Você me deu esse tempo.